всички заедно имаме удоволствието да сме тук в тази наистина страхотна изложба. Уважаеми гости, преди да сляза тук, попаднах на едни думички на Димитър Близнанов. Не съм го питал дали може да ги цитирам, не знам дали е тук, но ще си позволя. Той казва така: графиката днес съществува някъде между небето и земята. Като метафора това може да се отнесе към всеки един от историческите етапи, още от възникването им, като послание и като репродукционен принцип, т.е. към всеки период, в който това изкуство изяснява своите специфики и автономия. В съвремието, само преди десетилетия, графиката манифестираше по най-големите световни форуми и демонстрираше постиженията си, специализирани биеналета, триеналета и така нататък. Социален аспект, нейните особености я приобщаваха както към масовите и най-демократичните медии, така и към елитарна и тясно специализирана публика. Едва ли има област и духовна дейност, към която печатната тиражирана графика да е останала без отношение. Днес тази констатация, основният си патос е непроменена само в детайлите, е по-разнообразна и недефинитивна. И точно за това си говорихме, когато колегите редяха в залата с професор Филчев, за това колко широк е диапазона на това понятие и как наистина то е трудно определимо. А не случайно взех тези думички от Димитър Грозданов, защото те са написани по повод на Международното триенале на графичните изкуства, което се организира тук, предишно издание. И правя сравнение с него, с триеналето, затова защото освен в мащабите, настояща изложба по нищо не отстъпва на експозициите на триеналето, което е много добър знак за това, което са направили нашите колеги. Много се радвам, че тази изложба стана на абсолютно ниво и отправям своите поздравления и благодарност към всички колеги, които изнесоха на свой гръб работата по нея. Куратора Леси Христова, професор Филчев, госпожа Вапцарова. Гост наши изкуствоведа, професор Свилен Стефанов, на когото ще дам след малко думата. Пожелавам успех на всички колеги, които се вълнуват от този тип изкуство, чието граници се размиват все повече и повече. Мисля, че участниците от най-младите и непопулярни автори до утвърдените са успели в своя опит да ни провокират и да ни дадат, провокират в най-хубавия смисъл на думата, и да ни дадат не един, а няколко различни погледа към изкуството на графичния печат, както и към експериментални, иновативни графични техники. Но за всички детайли и обобщения може би да уважим първо дамата, ако Свилен няма нищо против, да дадем първо думата на куратора Деси Христова. От мен честито и поздравления за това, което сте направили. Приятна вечер на всички. Да ме извините, ако в един момент преди да се приключи от другите куратори, напусна мястото, защото каня ви горе след това на четвъртия етаж, един наш колега, също който борави с черното и бялото, открива своята изложба, Боян Боянов, в 6:30. Благодаря. Здравейте на всички колеги, приятели, ценители и така, много благодаря за това, че останахте в пълното и издържахте, като дойде тока. Искам да помоля Стефан Гаджовски да се присъедини, защото той е част от цялата група по организацията на изложбата. Преди да дам думата на професор Свилен Стефанов да каже своето впечатление от нея, искам да ще ви кажа само няколко думи, това беше концепцията на тази изложба. Първо, идеята за вход-изход се роди така, доста много обсъждахме на едно събрание каква точно да е, какво да е заглавието на тази изложба. И се спряхме на това доста широко понятие и същевременно
понятие, което да позволява интерпретиране в най-вече посоки, най-вече това, което става в света в момента, колкото изобщо не се причи тази изложба. Целта беше също да бъдат показани най-разнообразни начини на графичен печат. Дори ако трябва да една точка, да присъства някъде в дата, но да има някакъв печат. И всеки автор да покаже своята гледна точка. Благодаря на всички, които се отзоваха и така прегърнаха, бяха харесани. Благодаря на всички, които помагаха, може би ще забравя някой. И за да не си твърде дълго да говоря, давам да ми бъдам този Стефан. Благодаря ви на всички. Благодаря ти, Деси. Благодаря, че ми давате възможност да говоря тук. Въпреки, че строгото гледното, аз едва ли съм най-подходящият човек, който да говори за графика. Но струва ми се, че тази изложба надхвърля измерението и думата графика и отпролича и от така краткото му съдържателно слово на куратора Десислава Христова. Защото графиката, разбира се, в момента е едно разширяващо се поле, като всичко, което се случва с изкуството в България. Почти не знам поле или материал, с който ще се изразяват художниците в момента. Говоря за нас, защото се намираме тук в края на краищата, което да не търпи промени, което да не се разширява и което да не приема външни доскоро за своите характерни изразни средства, да не приема нови външни влияния, които идват от различни зони. И между другото, това се случва и в графиката и от една страна може да бъде прието като озадачаващо, защото знаем много добре, че има едни строги правила или по-скоро имало е такива и съществуват, могат да съществуват и такива строги правила, които показват, че ето това е графика, ето този тираж точно е авторски, ето това са техниките, с които могат да участват, а всичко останало е нещо различно. Да, това е един възможен подход и аз в никакъв случай не го омаловажавам. Проблема обаче от друга страна е, че един такъв подход той може да поведе графиката до затваряне сама в себе си като изкуство, защото имайте предвид, че след епохата глобално на смесване на различни изразни средства, видове, жанрове и така нататък в изкуството, което доведе до това, че съвременните биенали на изкуство приличат в тях едно абсолютно всичко. И всъщност това нещо, тази тенденция, тя в един момент тръгна в обратната посока. И трябва да ви кажа, че все повече наблюдавам и се наблюдава в световен план тенденцията всяка отделна област, на всяко отделно изкуство да се обратно да се връща в своя територия. И територия за колекциониране, по интереси, по техники и така нататък. Това можеше много бързо да се случи за света на графиката, която е технологично обособено поле. Предполагаме, разбирате какво искам да ви кажа. И точно за това тук в момента е най-интересната другата посока, другата възможна посока, която е в създаването на гранични зони. Графиката като гранично поле. Ето, наистина. Тук имаме условието да има печат, независимо дали дигитален, дали е преса или нещо друго. Въпросът е обаче, че ето, например, там имаме видео. Някъде в отделни работи имаме инсталационен момент. Тоест, в графиката се случва нещо, което по-скоро можем да кажем, че те се опитва да се стреми да се превърне в това, което най-обобщено и грубо определяме с израза съвременно изкуство. Следователно да се универсализира. Добре, обаче ако се универсализира до край и е превърнено в съвременно изкуство, в този смисъл, в който така, нали, всяко изкуство може да бъде и всеки вид печат и абсолютно всеки отпечатък, дори от пръст, може да бъде изкуство и всичко да може да бъде изкуство в душевния смисъл, тогава защо говорим за графика? Или защо просто не казваме поредната изложба на съвременно изкуство така. Защото това разширяване, то не може и да е безгранично. Но само по себе си това е много интересен процес и проблем, който в до известна степен преражда графиката. Прави така, че тя да излиза извън себе си и в същото време, отивайки към нетипичното за графиката, по нов начин да се преоткрива онова, което би могло да възроди графичната професия.
Тоест, двустранчиво и двояко. При всички случаи, специално, що се отнася до тук, до локалната ни територия, до България, определено положително. Доколкото всички ние все още продължаваме да се нуждаем от разширяване на тези зададени полета, в които се развиват основните видове и жанрове в изкуството, които така дълго време не душаха. Но, мисля, че все пак това е минало и една такава изложба, като казва. Това е графична изложба, в която обаче има много съвременно изкуство и тя отива в нещо, което наистина е една много свободна зона и качествена. Просто аз всички автори, повече ги познавам, наистина много силни и много хубави работи. Една изложба, която се гледа с много голямо удоволствие. Просто работа след работа и непрекъснато се изненадваш и си казваш колко е интересно, колко добре, колко е различно и провокативно. Просто на кураторите, на организаторите, на секцията така изказвам своето възхищение, защото наистина качествена изложба. Не е някаква поредна изложба, не е нещо формално. Живо е, хубаво е и се задава въпроси, за които аз сега не мога да отговоря или не си поставя такива въпроси. Просто искам да ви кажа, задавам многопосочни въпроси тази изложба. Благодаря ви. След тези хубави думи и може да се каже засягащи почти всички аспекти, свързани с изложбата, аз бих искал да концентрирам вниманието на публиката върху последното. Ние съвсем съзнателно тръгнахме в тази посока, преди нашата секция, единодушно може да се каже, и това е една първа стъпка всъщност към това, което ще се случи до година, т.е. това международно триенале на графиката, което вече ще бъде в един много по-широк формат и разбира се с поканени гости, но то също така ще бъде на кураторски принцип построено и се надявам то също да постави една нова посока в тази област. Това е което бих искал. Благодаря на всички, които са.